животни в естествения си хабитат, гонени от... Не знам. Чак, това е следващата дестинация обаче. Къде? О! Опа, някой намери нещо! Тръгваме! Опа, лате май, някой го намери! Някой го намери! Някой знае къде е! Опа, тук имаме един! Ще камат. Какво стана? Къде? Не. Не знам все още. Хора! Продължава търсенето. Хора! За блока на Алекс да видим. Продължава търсенето. Аз знам къде. За блока на Алекс. Някой мисля, че е за блока на Алекс. Вари, знам къде. Ще видим. Джоба ми е. Уа! Ха-ха! Колко се забавя. Стига бе, как? То го намеря. Мога да идем за жълт. Чакай, покажи го само, дето от страната без кола. Покажи го. Какво? Да го покажем на зрителите. Ама не от... Не кода, другата страна. Ето горе, вижте, имаме нов претендент. Това е... това трети жълтичел. Да. Вече е един трейдник жълт за червен. Може ли пак да... Бато много тъп, бе. Точно. И сега ще чуя ли да си дам и този жълт за червения? Моята е. Джоба на Мони! Не. Както бърз го Амчо, той някъде. Ние с момиченцата си делиме дел. Краси знаеше. Ние изведнъж някой тръгнали на някъде звари и виждаме краси, виждаме червена кола. Червена, не, тръгваме на някъде. Групичката Его и капитана, който също е главният Хайдър. Напих се с буга. Аз съм помощник. Павло, Сега съм паян. Тебе тапак канал. Само да ви кажа, това ми е колегата, това е главният оператор, това е оператора на Анди студио, брат. А пък аз съм оператора на Джанка студио. А пък аз съм... За накрая на втория сезон, нещо такова. Когато направим нотата... Не, още не съм, ще има нота. Аз да му бъда оператор на Анди студио. Като е готово, ще направим също, което направихме миналата събота. Фестивал с 10 Джанка Койни за търсене. Старите телефони си. Yeah, let's go! 5 във Радница 1, 5 Надежда 3. Да, аз 3 знам. оранжеви, 2 бели, Чай да 2 го звезди, дигам. 2 ноти Дигам те. и 1 черен. И наблюдаваме краляне на капитан. Не, 2 черен, 1 черен. Един черен ще. Да. Когато навръщаме черния. Така, господин Чо, аре бягайте от тук да оставяме само капитана той да говори. Мах се от сента, бе! Да, не. Бай. Не забравяйте се, абонирайте за канала, може да ви са! И праснете по един лайк.